Как не умря, бе, пустиняк мръсен! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем една нова игричка, която е в демо. Играта си казва What Lives Below или Какво живее долу. Става дума за игра, в която сме рибари. И са я направили по доста интересен начин, който след малко ще разгледаме. Разбира се, преди да започнем, ако искате още подобни игри, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така един лек спойл, какъв клип ще има утре, ще играем с VR-а. А пък в други ден ви очаква една наистина страшна игра, с която ще изпробвам и ето тези слушалки. Чакайте, че не се виждат хубаво. И за по-нататък също съм измислил доста интересни неща, така че просто следете всеки ден епизодите. А сега да започваме. Имаме 4 боса. Еми нека започнем с първия. Ако оцелим критикал поинтовете с максимален чардж, караме максимален демидж. Окей. Това изглежда интересно. Така. С шифта, вместо да забързваме, забавяме времето. Интересно. Така. Еми, трябва да откачим лодката. Всъщност, по този начин се качих в нея. Добре. Трябва да интеракна с радара, за да го зумна. Така, опа! Потегляме! Въй! Ето нататъка ми дава да има нещо. Стоп! Съсе мога да активирам круиз контрол. Олеле майко! Как се засилих! Спри бе! Ще се ударим! Как да го спра това чудо? Айсберг пред нас! Ето тук някъде. Точно пред нас ни го дава. Доста бързо се придвижваме. Охо! Тук има рибки. Така. Какъв ли ще бъде първият бос? Доста интересно. Майко мила, край! Дрифтя с лодката. Определено не ми се отдава карането на лодка. Или поне аз така си мисля. Аз е много бърза. Мале. Някак успях да се ориентирам по радара и ми го дава. Ето това пред мен някъде или не? Ох, майко мила. Никак не ме бива. Обстановката стана много мрачна. Дали няма да се срещна с кракен? Оу! Много лошо. Пред нас! Ето там! Видяхте ли го? Така, добре. Майко мила! Хвърли! Оцелих го май! Аха, оцелих го трънки. То дори не стига до него. Какъв е този рибок, бе? Това е нещо гигантско! Мама мия! Удри! Виждам му хелта. Тези светещите са му критикал поинтовете. Значи трябва да го целя там. С shift е slow motion! Удари ме! Удари ме! Въй! Изрод! Мирно! Не. Не го хвърлих достатъчно силно. В момента съм на slow motion. Кораба ми гори. Е, съм си брал лайката. Така. Мога да поправям. Пак ме удари! Потънах. Това беше доста бързо и болезнено. Добре. Трябва и да се движа. И предполагам най-добре да се движа в кръг. Че работата няма да стане.
Да. Мога да задам и движение на вулана. Еми, пробваме втори път. Не е чак толкова лесно, колкото си мислех. Това е едва първия. Представям си като пуснат цялата игра, колко босове ще пуснат. И такива чудеси. Така. Ето тук някъде сега трябва да се спауне. Трябва на немаксимална скорост да оставя лодката да се върти в кръг. Някъде пред нас. Ето го. Ела, тук е изрод гаден. Чакай само да не кацнеш върху нас. Ето така. Добре. Бежим ли се? Много бавничко. А, ето сега вече се движи, мама. Трябва да се доближим още малко. Много сме далеч. Така, пълна газ до него. Леле, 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 майко. Между другото, аз вярвам, че има такива създания. Огромни, които все още не сме открили на дъното на океана. Тъй като той е толкова голям, че просто... Не знам колко процента едва от него бяхме изследвали. Така, трябва да се доближим още малко, далеч сме. Опаля. Само да излезе, за да го видим по-добре. Да, още напред е. Трябва да му хванем агрото. За да тръгне да ни бие. Което не е много хубаво ден. Добре, вече сме много, много близо. Даже... Бих казал прекалено близо. Айде де! Той май обаче се и движи. Да. Ей, сега трябва да го оцеля, за да го... Трябва да го оцелим, за да ни прихване. Ох бе, на коса му се разминава. Май го клъснах. Айсберг пред нас! Мисля, че сега дори е и на друга локация. Движи се изрода. Абе, спри се бе. Добре, оцелихме го. Така. Сега вече знае за нас. Предполагам, ще спре да се движи толкова напред. Така. Слагаме лодката да върти. Къде е? Ааа! Оцелих го. А така. Кърви. Кърви изрод. Ще го оцеля ли отпред? Право в главата! И тоя път не успях да го клъцна в опашката. Бързо! Мръсна газ напред, не знам защо лодката спря. Под нас е! Бавен кадър! Ай, много лошо скочи обаче. Трябва да се прицелим хубаво. Не. Бързо, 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 бързо! Оцелих го. Доста кръп му свалих. Движим се доста добре и с бясна скорост в кръг. Това би трябвало да го обърка. Изтървах. Ех. Много лошо. Лес, лес, мамин сладък. Боц, аха. А, оцелих го, бе. Почти го убих. Изи, пизи, лемон сквизи. Вече стара господар. Мале. Обстановката стана много лоша. Всичко изглежда ужасно. Къде е той? Не го виждам. Дали не избяга? Ехо. Чакайте да видя на радара. Аааа! Той целя свети вече. Не го оцелих май. Това беше доста бързо и рязко. Мога и да зумвам. Оцели ни май. Нещо става по кораба. Чакайте да поправя за всеки случай. А не, това са светкавиците. Не го виждам никъде. Не го ли оцелих сега? What the?
Това беше доста готино. И мисля, че ми спря лодката. Уцелих го. Да. А, той по-скоро направо и двигателя и изгаси. Така, леле! Стой горе, стой! Криво. Много се клати! Май го целих! Буквално е на един или два удара! Е, сега вече ме уцели със сигурност. Ама аз него ще уцеля! А, или пък не ме? Има поражения! Така, поправям! Ела тука бе, Сладур! Ето го отзад! Точи за мъничко. Накрая стана много труден вече. Много е бърз. Ау! Умири бе! Удари ни. Не знам дали да не си стоя в лодката. Тук нещо се показва. Оу! Какво е това, бе? Покажи се! Нямам идея какво се случва, но никак не е приятно. Май ми изгаси лодката. Газ! Бързо! Поправяй! Карай! Много е далече, лана сам, ядоса се, мале, щупи скалата! Оказва се за много кратко време. Ето затова не ми се влиза в морето. Излезе едно такова нещо и какво ще направя? Убивам го! Ей, под водата не му свалям хелт. На едно е! На един удар! Е, сега го приключвам. Ела си, ледурчо! Ще ти изпапам после! Ето те, умря! Айде! Не! Още един път му трябва! Не го оцелих хубаво. Трябва в жълтите точки да го целя. Умря! Бум! Айде бе! Как е жив за Бога? Лодката изгасна. Пали! Не иска да запали. Леле, потънах. Как не умря, бе, пустиняк мръсен? Уцелих ли го? Нямам никаква представа. Чайте да поправим, че пушим. Бая пушим. Не знам дали мога да го възстановя. Опашката. Къде е? Ох, свърши ми слово Молушана. Е, сега май го целих! Не. Пушим ли бе? Пушим! Засилваме! И ме обърна! Не ме обърна! Право напред! Сменяме траекторията, почваме да бягаме! Салам! Аре, умри бе! Сега ще ми скача отстрани, нали? Е, сега умря! Аре бе! Усърен удар! Кълна се! Изгаси го! Не! Е, това не знам как не ме уби. Добре, не се бавам това, нямам идея как не ме уби. Уцелвам го. Хайде! Пръснахме го! Леле, Господ си го взе с него. Разгеле! Това беше доста добре. И отключваме Boss 2.
Бая ще има да го къртиме и него. Този ни отне наистина много време да го бием, така че аз ви предлагам босовете, различните босове да ги оставим за различните епизоди. Какво мислите? Така че ако тази игра ви е харесала и искате да гледате втори епизод, възможно най-скоро на нея, искам да пръснете тежко лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до скоро!